Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Life Simulator. Игра, в която ние сме стримъри. Изглеждаше ми доста интересен симулатор и затова реших да я пробвам. Пък, ако ви хареса, може да направим и поредица. А след като изгледате клипа и прецените играта, ако ви хареса, можем ли да минем 10 000 лайка? И освен това, ако сте нови в канала, може да се абонирате, като си включите и камбанката, разбира се, за да ме следите всеки ден. Имам много приятна новина за вас. От утре съм си на живо всеки ден, така че на който му се гледа лайв, може да заповяда на линка долу в описанието към Facebook страницата ми. Ще си цъкаме главно ролплей, единствено не знам към колко часа ще започна. По-скоро може да очаквате към по-късните, а не както до сега сме свикнали в 16.00. И ако желаете да използвате някакви отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC. А сега, да започваме. Нямам идея защо старта на играта е микрофон. Но това е героят ми. Това за снимка ли му е? Не знам. Така, мога да използвам свободна камера. Колко свободна е, не е напълно, не мога да му видя дупето. А, мога! Защо съм с женски гащи? Това, хора, са женски гащи! Мъж или жена? Абе, я по-добре да сме с женски герои, тъй като жена би се гледала повече от мъж. Има какво да покаже. Сетая, не съм казал нищо. Така, започваме с лицето. Само, може ли да не мърдаш, госпожо, ако обичаш? Бе, гледайте как... Така, първото нещо с кулите, слагам ги към средата. Сайз ми не много. Са, отдолу. Леко бузеста. Така е много бузеста. След което брадичка. По-надолу. И... по-мъничка. Защото жена с голяма брадичка не е кой знае колко приятно. Аз за момента не съм я направил много красива, но няма значение. Уши! Така, позиция. Така си е добре. Завъртане. Така са прилепнали, така прилича на гълъб. Или по-скоро на пеперуда. Посредата сайз. А, това си е добър. Това си е добър размер. Очите. Ето така. Размер. По-малък. Оле-ле! Това е разстоянието между очите. Челото. Ето така, малко по-нагоре. Цвят на кожата. Защо имаме червено? Боже мой! Го направя аватарка. Не. Ужас, ще си го правим нормално. Няма да е чисто бяло, за да не е сиране. И такъв. След което тяло. Защо има дебелина на врата? Брат, аз като тиранозавър ли ще го правя? Оставям си го нормално. Долен мускул. Прасец! Ей, майко! Ама то целият крак се мърда. Добре, бе, така ще оставя. Но ето така и го създаваме. Продължаваме напред. И сега чакаме героят ни да бъде създаден. Ей, куче! Кво ме лаеш, бе? Така. С това нещо мога да си отворя телефона. Аларма! Спри, бе! Имаме съобщение. Не, нямаме съобщение. А що следи това тука? Добре. Прибирам телефона. Имаме работа. Имаме квестове. Значи хигиена 85, туалет на 10 и горещина 25. Това трябва да е тази горещина, никой не знае. Имаме стар телевизор, какво от това ли ще стримвам? Все едно съм в къщата на баба. Аз къде съм? Що съм насред пътя някъде? Защо тук има ли изобщо интернет? Кучо! Коут! Казва се Коут това куче. Как? По-тъпо име не успя ли да ти измисли? Така. О, навън се стреля! Майко мила! Аз имам мъж? Или? Ого, имаме и стара кола.
Мале, мале, супер, супер, така. Тук има някакви неща. Това мога да си го взема в ръцете. Ай, хвърли го, това май беше видеокартата. А, така мога да си го сложа в раницата. Охо, събираме от тук клавиатура, глупости. Това трябва да е RAM памет, да. Имаме хард диск. Имаме Intel i3, по-стар процесор, не успяха ли да изберат? Майко мила. Така, не мога да събирам повече айтеми, добре. Предполагам това е мост и да, трябва да говоря с него. Ще го питам за изстрелите. Тя казва, че е чула нещо. А, той е стрелял! Той е стрелял, мислил си е, че няма патрони в оръжието. А защо има оръжие? Този пиян ли е? Погледнете го как се държи. Дали си е взел компютъра? Откраднал го е! Олеле! Този ме е на псу. Прекратяваме разговора. Извади пистолет. Каза, че компютъра е пред вратата. Аз не мога да нося повече. Предполагам, трябва да натоваря нещата в багажника. Да, опа. Я да видиме. Даже RGB клавиатура. 1 гигабайт RAM. О, не мога. Това да не е от миналата ера, имам 800 долара. Направо съм забогатял. Аз по-скоро ще ходя на пътя да проституирам, отколкото такива глупости да правя. Добре. Легендарен монитор. Това какво е, портфел ли е? Не, мишка. Каква е та мишка, бе? Много интересно. Моля, взема и тройката. Зинтел, А1. О, боже, как са написали имената. Така, пренасяме тези неща тук. Ето така. Какъв стример ще съм аз с тези части? И това е дъното. Мале, колко странно. То ще е цял чудо, ако тези неща не се потрошат, докато ги закарам там, където трябва. Така, натоварихме всичко. И сега трябва да се отида в дома. Олеле, аз ще карам. О-о-о-о-о-о! Така. Дърпаме ръчната. Скриваме това. И потегляме с... Какво е това? Нямам идея каква марка е тая кола. Ама е само за едно сръбско и вече карам със 70 км в час. Олеле, играта, играта като е на first person е супер яка. 700 метра, я да пробвам да набия ръчна движение. Олеле, свалих скоростта рязко. Така мога да бия и другата ръчна. Ой, чакайте. Да не взема да щупя нещо по тази кола, че тя като я гледам цялата е раздясала. А това без диска го включих, така почти стигнахме. Кейме как ръцете. О, имаме бушче. Край. Сега ще се състезавам с тоя. Ще се състезавам. Изпреварихте. Тук влизам с ръча на този завой. И то ръчната не търпа. То ръчната не бачка. Тук има нещо на срещното. Чакайте, бе. Аз къде живея тук, бе. Окей. Е, тая къща съм аз. Тая кола няма спирачки. Как да спра? О, има хора. Чакай да не ги изгазя. Опа. Опа, здравейте! Май малко казах. Така. Сега. Е, нали тука живея? Добре, е, това ми е дума. Пише. Сега трябва точно пред него и да паркирам игра. Така. Аз кю се слиза, бе. Аз се опитвам се. Добре, идвам тук. Я да си видя къщата. Имам огромен стол. Пластмасов. Имаме обърната маса. Я чайте да я оправим. Как мога да го завъртя? Хей! Изхвърлих го. С Q и R мога. Чайца, гледайте как си го подреда. Това ще ми е стримърското бюро. Тук ще стримвам. И представяте ли си да стана известен, гайте? С един тук дървен стол. Това какво е? Шелф. Окей, дайте да го подредим тогава. Ето така, закачваме го. Имаме огромна маса, щях да кажа. Това е легло.
Къде отиде това легло, бе? Аз си го прибрах в инвентара. Как мога да си отворя инвентара? О! Ето го. Така. Вземам го в ръката. Нямам идея как успях да събера цялото легло в раницата, ама окей. Мога да спя, някакъв човек ми минава пред къщата. То това прозорци или са решетки или са не знам какво е. Имаме постер. Постера ще го закачим ей тук. Аз съм голям стример. А, така. Е, всъщност това тук беше по-добрата опция май за нанася. Нема, тук няма прозорци, така че по-добре от тук. Тук поне май имаме някакви решетки. Ох, помислих, че той ходи с бухалка. Я да си видя съседите, как сте? Уй, тази врата ме блъсна. Така. Здравейте, съседи! Кой си ти, бе? То спичи, целия се е схванал. А като те гледам, ти не си се къпал никога. Ще хвана някаква болест тука. Аз горката женичка. Ходи ми се на туалетна. Така, дайте да пренесем сега абсолютно всичко. Така. Направо компютъра в ръката го вземам. Трябва да се тъпна и да си включа компютъра. Стойте сега. Трябва да го завъртя. От тук му е старт бутона. Ето така. CPU. Така. Това беше 1 гигабайт RAM памет. RAM памет. Ето тук. Ама то нямаме дъно. Чакайте, нямаме дъно. Трябва да взема дъното. О, играта е направена много яка. Определено доста добре се е получил, макар и с някакви прости неща. Макар и да е направена по доста прост начин. Така, монитора в ръката, този дебелто луп, който е сигурно, който сигурно е по-тежък от героя ми, не знам как изобщо го държа. Легендарния монитор. Пише, че му липсва мишка. Така. Мишка му всъщност, да, има стол, има клавиатура, компютър му липсва и това е. Добре, харесва ми, харесва ми. Сега, това е мейнборда, Zarus, след което имаме RAM памет. Бе, това RAM памет ли е? Кво е последно? Това е хард диск, така. Това е процесор. Дисплей карт. Това е видеокарта, моля. Ужас, ужас. Изглеждаше ми като RAM, нямам идея защо. А, е, това е RAM памет. Оф, добре. То си е пишало. Еми, моя грешка. Така, ей, взех го без дискъм. След което поставяме RAM памета и мишката вече я поставям на съвсем друго място. Сега как мога да изляза от тука? Опа. Така, всичко е свързано. Еми, сега как мога да го подкарам? Добре. Ми, пише, че всичко е свързано. Ааа, с си. О, така почваха наистина старите компютри. О, това колко назад ме върна. И гледайте как бучи. Добре, тука са се постарали. И трябва да се регистрирам в някакъв сайт Blender. Там ли ще стримвам? Вау. Само че, както и на жената, така и на мен ми се ходи до туалетна. Затова отивам до туалетната и ай, сега се връщам. Така, отиваме на компютъра и трябва да влезем в www. О, майко, не мога. Сега трябва да открия Blender. Ето го. И трябва да се регистрирам тук. Ей, няма да ми гледате паролата. 877669 човека гледат стримове сега. Добре, трябва да се регистрирам. Никнейм. Ох, тази трябва да отиде на туалетна. Ще се казвам. То не ми дава да пиша, чакай малко бе, защо? А, защото съм бил на кирилица. Кратко и просто. Само че ще добавим... Ето така, няма да е с долна, не ми дава долна черта. Как да го комплитна? А трябва да се сложи отпечатък. И след това complete.
Това ли ми е паролата? Отпечатъка. Окей. Готови сме. Сега трябва да си отида на телефона и на мапса. Така. Тук мога да видя къща 1, къща 2, къща 3. Това все мои къщи ли са? Зубър, пица, такси драйвер, деливари джоб, касиер. На български как беше? Така много мрази, като забравя някоя дума. Смисъл, аз го знам какво е, ама... Не, сервитьор. Ще да кажа келнер, ама сервитьор. Да, то също май. Тук има някаква маска, банкомат, пет шоп, дилър, клуб. Това е за мен. И за Амазон, което трябва да е Амазон. Добре. Супер. Така, да приберем телефона. И трябва да ходя до туалетна и трябва да ям. Оле-ле. Къде мога да го изпикая? Проблема, аз трябва да клекна сега, за да пикая, когато съм жена. Сега трябва да свалим някакво приложение, което се казва Oops Program. Мане, този компютър е много бавен, зарежда по 3 часа. От Apps. Ето от тук. Иска да яде. Няма да ядеш, беше умреш от глад. Гледайте колко бавно зарежда. Това реално е OBS. Сваляме го. Имаме Spotify. И Miner. Можем да си направим машина за копане на валути. Супер. Така, това сега се тегли. От Замазора аз през това време... Или да не давам назад. Я да го изчакаме да се свали първо. Героят ми умря от глад. Това реално е най-старият компютър, сигурно, който съм виждал. Просто... Я да пробвам нещо. О, така, вижда ли се? О, да! Дори така се вижда, че се тегли. Сисо, анимацията е брутална. Доста добре направена игра. И е доста малко памет. А за пари не знам колко е, честно да ви кажа. Така, я да видим, изтегли ли се. С този интернет едва ли ще мога да стримвам. Първото нещо, което ще трябва да направя, да си купя нов интернет определено. Това да мога дори да го местя. Оле, чайте да не го бъгна, че все пак колкото идея, играта не е най-добрата. Но определено ми харесва какво са направили. Очаквах да е някакъв супер тъп и скучен симулатор. И в началото даже си мислех, че няма да искате поредица. Но в момента като гледам играта, то дори аз съм на вид да направя поредица. В смисъл, доста добре е направена. 96, 7, 8, 9. Айде, готово, изтеглихме го. Сега трябва да си купим микровълнова от Замазора. Искам по-бърз интернет. Замазор, ето така. Реално аз това мога да го минимизирам и да си отворя още едно. Имаме туториали. Wallpaper. Ще си купим така на вълк. Не, качеството е отвратително. То не че на това е много добро. Ей така с лампи, защото нямам лампи май в стаята, да. Поне тук да имам някакви лампи. Добре. Така, имаме мишки, процесори, RAM. Защо има само такива неща? Оле-ле, VR headset. Зелен екран. Охо. Имаме и сега климатик, картинки, легло. Фризери, майко, вентилатор, а откъде мога да си купя микровълнова? Чакайте малко. Тук нещо не ми се връзва. Имаме дрехи, имаме всичко. Ама... А то пише микрофон! О боже, аз гледам, че пише микровълнова! Нямам думи. Добре, купуваме микрофон. Имаме Razer Ski, за който нямаме пари. Ще купя ето този, който е $250. Що ми стана 400 сметката? А толкова пари май ще ми останат.
така, плащам го. Не, всъщност толкова имах. И сега трябва всички оставащи пари да си ги пратя към кредитната карта от приложението на телефона. Банка. И пращаме всички пари там. И сме готови. Така. Добре. Мога да си купя и храна от фудшопа, който е на компютъра, и какви ли не други неща, които са ми като квестове и реално туториал, за да ме научат как да играя. Тук имаме някаква изоставена къща, която предполагаме на някой мой съсед, чак е плашещо. И тук над мен точно ми казват да ям храна, само че това, хора, ще се случи следващия път. Ако, разбира се, желаете да продължа с тази игра, аз лично наистина бих желал да продължа, защото изглежда наистина интересна. И доста различно от това, което сме виждали. От тук дори мога да си купя и сладолет, $10 струва. То ме кара обаче по интернет, но няма значение. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още, пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че бяхте с мен, и бай-бай!